Оставям ви, сега нещо много хубаво предстои в предаването ни, което за съжаление за последен път тази седмица. Седмичния ни кулинар Юлиана Дончева. Юленце, не ми се иска да се разделяме, бе. Толкова с хубави рецепти. Здравей! Ни правиш цяла седмица. Да, надявам се да са и вкусни. Как надяваш се? Много са вкусни. Боже, колко си красива, чак не ми се иска да слагам престилката. Няма да слагам днеска престилка. Добре, иначе я показвам, защото сме направили не знам къде е. Подарявам ти я всъщност. Да, ще си я взема, за да си мисля. Тя си остава за теб. Постоянно за вас и за предаването всеки ден, когато готвя. Ще си мислиш, да. Добре, благодаря много. Така, а ти ми кажи, да. Това е рецепта в началото на седмицата. В началото, която обещахме, точно така, това са спагети от леща, внимание. Леща с ориз, така че се предполага, че са много здравословни. Тук трябва водата да е предварително загрята. Много бързо ще стане, защото вече сме я подготвили. Така ли? Добре. Така, взимаме спагетите. Между време не искам да кажа, че спагетите... Да, абсолютно изглеждат наистина. А видя ли тези дали трябва да се повече, по-малко. Така, това, което така трябва... Ли? Пише 7-8 минути. Това, което трябва всяка домакиня, когато решава да прави спагети... Абе, хората, няма да заври май скоро. Трябва да спазва времето, което е оказано на опаковката. Защото... А как ще заври скоро? Аз си държа пръста вътре, поудяхте, дайте с каната веднага вряла вода, защото ще ги чакаме до други ден. Ми ще трябва да ти остане до края на предаването, да си варим спагети. Което ще ми е много хубаво, Юлия, признавам ти. Нищо да използваме, това време да кажем, че... Да, разкажи какво има в рецептата. В България обикновено преваряваме пастата и точно това е проблема, тя да се превръща в едно калорично, в калорична храна. Ако спазваме абсолютно точното време, указано на опаковката, както италианците казват al dente, тогава няма какво да се притесняваме от пастата, няма да напълнем от нея, точно обратно. То се променяше при тези храни гликемичния индекс, когато е преварена, когато не е преварена. Когато е преварена, точно така. А ние сме свикнали... Какво е това? От едно време помниш ли в детството ни макарони, овчата? Те на тутка останали разварени. Разварени, ужасна работа. Се слага вътре, да, и вътре сирене, захар. В голема топка тесто имаш, точно, която няма... Да, аз специално, когато бях в Италия по повод, говорихме за спагетите, си говорихме с готвач, за да попитам за тънкостите в техния начин на приготвяне на спагетите. Те ми казаха, че не трябва да се преварява, дори аз ще използвам един трик, го наричам мой, след като се сварят... В точното време ги заливам със студена вода, което... Като шокиране. Като шокиране, което отмива нишестето от тях и спира процеса на варене, за да не продължат те да се варят във времето. Това се предпочита от фитнес маниаците. Специално готвачите, шефовете в кухня го отричат, защото се отмива и вкуса на пастата. Да. Какво стана с тази вода? Ами стана, не мога да разбера какво стана. Екипа си изпраща децата на училище и няма половината хора. Искаш през това време да режем тук нещата? Да, искам през това време, да, защото пастата ще стане по-бързо. Да, да режем, за да не стигне време. Кажи какво има, защото и сос е специфичен. Не е само... Точно така. Значи аз абсолютно не приемам... Защото ние, ако си правим диетична паста и наслагаме 100 тона сирена, сметани, да, ще е вкусна, но тогава трябва да хапнем много малко количество. Трябва да се слагат сметани, ако искаме наистина пастата да е здравословна. Никаква сметана, кетчупи, там никакви такива готови сосове, говоря. Най-хубаво е ни да си направим сами соса за пастата, като... Бе, много голям. Да. Много ползват италианците. Да. Много ползват Ивайло италианците чери домати в пастата. Да, поне са основно, по-сладникави за сосове, стават по-добър вкус имат. Добре, искаш ли да направим соса през това време? Да, чакай сега, че и тук сме... Така, слагаме мазнина, която да е подходяща за обработка, за термична обработка. Да, това наблягаме от началото на седмицата и казахме, че в книгата ти ще има много такива полезни съвети. Едните са свързани с мазнина. Чесън ще нарежа. Да, даже аз започвам с чесъна. Така ли? Да, първо започвам с чесъна, защото доматчетата трябва много леко просто да минат през температура. Да, и когато прекалено много ги препържим, си губят тази сочност, която имат. Добре, Юлия, това не е ли малко мазнина? Вашия тиган все пак е с незалепващ.
Дайте още малко, нали? Всеки ден пропускам още малко. Аз после го добавям. Аз го добавям след това. Знаеш, виждала съм италианците, повечето след като е готова пастата, слагат отгоре няколко капки зехтин. Да, да. И зехтина тогава, основната част от зехтина го прибавям тогава. Ето, паста има шанс скоро да завре. Има, завряла ли е тая вода, Ханс, която носиш? Значи изхвърля и тая и давай да сипаме онази направо. Да. За да можем да... През това време си... Тук леко си бъркаме чесъна. Така, Ханс, съответно, слагай втора. Сега, тъй като днес е 15 септември, можем да и да честитим първи учебен ден, да пожелаем успех на децата, но го казвам в каква връзка. Няма какво да се притесняваме да приготвяме за нашите деца паста. Аз на малкия също му давам пълнозърнестия вариант, защото в момента всички се притесняват децата да не качват килограми. Къде ми стана пастата? Ето я. Абе, виж сега, аз си купувам и безглутенова паста, но знам, че ти и тук имаш особено мнение за безглутеновите храни. Сега, за безглутеновите храни, ако нямаме такава непоносимост, която от лекарите да ни е посочена, да, че наистина имаме глутенова непоносимост, няма нужда ние сами да се ограничаваме чак толкова, за това, че да избягваме продукти, които имат глутен. Край на краща, векове наред хората са сияли глутенови храни и ако няма такава непоносимост, няма нужда да изпадаме в крайности. Дори някои специалисти казват, че, че това може да навреди на организма, ако спрем изцяло безглутено да ядем глутенови храни. Така. Когато готвя и говоря, може и някоя такава несвързана реч много, да произлезе от мен. Много добре си. Знаеш друго какво съм виждала, че правят италианците, правейки паста? Винаги слагат малко вода от тази, в която е вряла пастата. Да, да. Слагаш ли и ти? Да, да, съвсем малко, да. Още повече, че като я измия сега тук. Да, идеално. Ето вижте какъв шива съм, с всякъде бъркам. Да, ти каза, че тези трябва 7-8 минути, ако човек не може да ги познава, не е професионалист като Ивайло, може да види на опаковката на всички пише. Да, ако нещо пише. Абсолютно. Аз ги пробвам като извадя една тънка. Трябва да има много малка бяла точка в средата на... Тази, която е останала по-твърдата жилка всъщност. Да, това значи, че си на някакви секунди от готовност на пастата. Точно това е, намали ми, да. Така. Друго нещо ще има ли? Мисля, че това е готово. Малко дай, даже аз леко ще го дръпна, да не избързаме с магданозче малко да нарежем. Така. Тук ли в... Много сега ще магданоз, аз на всичко. Така, аз слагам страшно много магданоз. Дори го разделям на две части. Малко слагам сега и после добавям пресен. Така. И Ивайло, тъй като ти си приготвил рецептата, той може да ти помогне, но ти днес пък ти е последния ден, всичко правиш, така, много ти се радвам. Ти вече си е приготвил, опита ли тези спагети? Имат ли по-различен вкус? Да, имат вкус малко по-различен. Налеще ли приличат? Налеще е ориз. Налеще е ориз? Да. Доста приятели са. На мен ще ми хареса. Той има рецепта леща с ориз, която си... Да. Лещата, по принцип, тя се препоръчва за... Абсолютно и за спортисти, и за хора, които са отказали месото, тъй като има протеини, може спокойно да замества липсата на месо. За веганите е най... Да. Мисля, че сме почти готови. Може ли да имитираме готовност, за да покажем поне начина, по който... Ще имитираме, това е пармезан, който ще сложиш накрая, нали? Точно. Някаква подправка, друго или само чесъм? Сега, сол сложихме ли обаче, докато се варят... Да, докато се варят... Аз винаги с капачка, обаче, иначе очаквам да падна. Нещо не напада. Така. Така. Добре. Винаги не слагам мазнина в... Само малко сол в водата. Някой препоръчва да не се слепват. Мене ми се слепват спагетите. Така че няма нужда от мазнина и вътре при варенето. Така, това поддържаме тук този много слаб огън, за да ни станат готови спагетите. Да ги отсъдим тази. Да, сега, внимание. Виж сега, само дори да не са съвсем готови, сега просто показваме как са всеки, си види колко време му отнема. Така. И така. Сега, тук вече, ето с водата, минаваме ги много бързо, трябва да се отсъдят. Това в момента, никога не го правя, повтаряме отново, спира процеса на варене. Този начин да не говорим, ако леко сме тръгнали да прекаляваме, това задължително ще помогне. Това ги, да,
Съгласна съм, че са по-малко вкусни, но пък със сигурност са по-диетични, така че избирате. Ако искате да са вкусни, не ги шокирате. Ако искате да са диетични, една студена вода отгоре и всичко си идва на мястото. Сега ще ги вкусим, но сега, много хубаво. Независимо от това, че те вече са и студени, слагаме ги в... Ето вече все още тук още малко ще минат термична обработка. Да, защото, да, доготвят се. И точно тук става грешката, че ако не сме ги шокирали с вода и продължим да ги готвим, накрая наистина те ще се развалят. Ще се разварят. Малко твърдички. Те са прекалено алденте. Нищо де сега. Ще ги свалим малко повече. Много красиви. Ето виж колко хубав цвят имат. И мирише вкусно. Така, объркват се, за да могат да ги стоплите, след като сме ги изненадали със студената вода. Ами добре, ще ги оставим тук малко повече. Може да капнем капка вода и ще ги оставим малко повече. И сега вече тук, когато ги дръпна от все още е топъл съда, в който готвим, тук вече заливам с зехтин, прясно, това е студено пресован, здравословен, екстравържен. И виждаш ли сега, ако не бяхме долели мазнина, сега щеше точно да си поеме, а сега вече ще станат прекалено мазнички. Това е вече технологията. Така, капър си за къде сами. Капър си слагаш? Да, малко. Сега съвсем, пък само с домачета чери. Да, викаш, прекалено. Виж колко хубаво става. Накрая това, когато го сипем в чинията. Лелек, че ми се получиха красиво. Чинийка ми се получи, да. Гледай колко красиво така. И Вайло. Този прес нямах да носа отгоре ли, ще го сложиш да слагаш? Или... Малко босилече. Искам да видите каква. Нищо, че е леща. Пак е красиво. Мен пък много ми харесва, че са лещени. Нестандартно, различно. Ето ви малко накъсан. Нали искат зелените да се накъсват, да не се режат? Всъщност същата рецепта, понеже виждат зрителите спагети от лещ, сигурно си казват откъде да ги вземем. Я да видим на кой станаха по-красиви. Същите... Абе, те сложихме ли капър си? Аз не видях. Сложихме? Да, вътре си. Да, още ще сложим. Да. Искам да ви кажа, че зрителите тази рецепта, Юля, която виждат изписани сега, могат да си я направят и с обикновени спагети. Не е нужно да са спагети. Важното е, да повторим, важното е да не ги преваряват, да не добавят сметани. Вижте, че и без кетчуп става с тези чери домачета. Точно така. Ей, Вайло, сега какво да ти кажа, погледни, дайте, колеги. Сега прясната ни парсика. Моя е по-хубава, извинявайте. Факт. Ето е. Да, такава само, че с оризови спагети съм дала в моята книга, която ще излезе на 26 октомври, но не е готварска книга, да кажа. Това е книга от какво да се пазим в храните. Да обичаме храната, но да се пазим от някои... Да, ни доста съвети тая седмица такива. Да. И ти ще благодаря ви поканя, много. Ще те поканя, тебе екипа. Ще дойда. Да, добре. Юля, много ти благодаря. Всеки ден с теб беше прекрасен тая седмица. Много съжалявам, че свършва. Съвсем сериозно. Поканите. Благодаря, успех на всичките ви нови рубрики. До нови срещи. Ивайло, чао и на теб. Вижте с какво продължаваме веднага след рекламата. Престилката ти. Първият учебен ден на малкия син на Тити Папазов на живо от центъра на София. Актьорите Анелия Мангърова и Христо Стефанов за премиерата на филма 12 А. И Маги Желязкова, Зейнеп и Иво Танев с коментар на Ви Брадър.